За успешна визуализация ще ти е нужно да изпълниш тези стъпки. Само че няма ти кажа точно как да го направиш. Защото ти още при втората стъпка ще усетиш, че не стават нещата. Ще усетиш вътрешна съпротива за това да си представиш живота както искаш да ти бъде, без никакви ограничения и ще усетиш нещо вътрешно, че те спира. Сега в този клип ще ти обясня как да го спреш това вътрешното, което те спира. Тези натрапчиви мисли, това чувството, това няма да стане каквото и да направя. Важното сега да ти обясня по какъв начин работят тези механизми на приятни емоции, мисли, неприятни емоции мисли. Ще дам аналогия с храненето. Примерно ти искаш да се храниш с плодове и зеленчуци, някаква здравословна храна, която ще ти помогне на тялото да се възстанови хубаво, но през целия си живот ти си ял някаква развалена храна и си я държиш в стомаха и вътрешно се стискаш хранопровода да не повръщаш, защото знаеш, че ти е гадно да повръщаш и заради това стискане, то тялото със времето няма друг избор, освен да обработи тази развалена храна и съответно да ти разболее тялото и да се чувстваш постоянно гадно. Само че не говорим сега за храна, а говорим за мисли и емоции. Тези мисли и емоции, вместо да ги стискаш, да си стискаш хранопровода вътрешно, за да не повърнеш, ти съответно трябва да си позволиш да повърнеш, за да изхвърлиш тези негативни емоции и мисли. И като го направиш това, ти по този начин ще знаеш, че се освобождаваш. Ти като нормално като повръщаш, ти знаеш, че ти е гадно за кратко време, но после ще е леко, ще кажеш Точно по същата методика работи тук с емоциите. Само че емоцията не я изхвърляш през стомаха и устата и не я изразяваш навънка, за да се чувстваш по-добре, както като си ядосан, примерно някъде ти за срещани пътя, докато караш кола и се ядосваш на него и та само като ли уигваш. Не ти примахва развалената храна, просто се уигваш и временно ти отпуска налягането да не ти е толкова натрупано, но не си решил същността на проблема, това, че си ял някаква развалена храна. И че си ял тази храна, защото не си бил нахранен с полезна храна, с полезни мисли, полезни емоции. И затова, когато храната се поднесе, ти не я изяждаш. Сега ще обясня истинската аналогия, която е да вместо да се опитваме да изхвърлим тези емоции, ние само ще се опитваме да спрем да ги потискаме. Защото примерно с храната ти потискаш, за да не повръщаш, защото ти е гадно да повърнеш, да почувстваш тези вътрешни емоции. Идеята в този клип е просто да махнеш това потискане, да си махнеш ръката от това да си стискаш хранопровода и да позволиш емоциите да дойдат и ти направиш като някъде и да им помогнеш да излезат още по-бързо, като не се съпротивляваш с вътрешните реакции, които се опитват тялото да направи. Трябва вместо да мислиш към нещо положително, както е визуализацията, искаш нещо положително да стане, трябва точно към обратно да видиш отрицателното, да му позволиш да го изпиташ напълно, този начин ти се освобождаваш от него. И това най-често се случва, това освобождаване, като първо се научиш да се отпускаш тялото. Трябва да някъде да си седнал, където ще е удобно, където да може върта да си отпускаш напълно, най-добре легнал на легло. Другата аналогия, която иска да кажа е, че примерно може да си представяш тялото, защото ще получиш някакви разтрепервания на тялото и някакви реакции, които трябва да позволиш да се случат без да се съпротивляваш с тях, без да се опитваш да ги задържаш и примерно като стеглиш душ, като малко по-хладен, се съпротивляваш с водата, като ти капе върху тялото. По този начин, на практика, с отпускането, ти спираш да се съпротивляваш, спираш да имаш реакция и просто свикваш с студената вода, която ти капи върху тялото. Ти като скочиш в басейн или в морето, ти изпитваш как студената вода ти охлажда кожата рязко. Там ще ти бързо свикваш тази студена вода и после не ти е проблем да плуваш. Също става с тялото, като изпитваш тези емоции, които си ги потискал. Дали гняв, дали ярост, дали тъга, дали неувереност. Всички тези емоции, като тръгнеш да ги изпитваш насаме и без притеснение, какво ще кажат другите. Да свикнеш да махаш този капак на тенджерата херметичната, за да може да гръбнеш, как се вика. Да гръбнеш по-малко, за да освободиш това вътрешно налягане и се чувстваш по-лек. И затова има и пример, като си изкажеш мислите с някой, на практика ти пада част от товара. Защото ти вече като си ги представиш и обработиш, само че не е нужно винаги да ги споделяш с другите, а просто може и така да си позволиш да ги изпиташ сам със себе си и по този начин те сами се изразходват. Ти така отпускаш налягането, пускаш и то по едно време няма откъде да идва налягане и колкото и да си отпуснат и отворен, няма никакви проблеми. Друга аналогия, тялото като мембрана където да си го представиш като мембрана и вътрешните емоции и чувства и мисли, които се ги потискаш са като топка. После си представяш, че тази топка се разширява и заема формата на тялото ти и направи така избиват тези емоции като пот. Може да си представиш като пот, което като позволиш тази пот да бъде избита на повърхността, ще чувстваш гадно такъв целия мокър, но тя след кратко време се изпарява тази пот и то става такъв охладен и свеж. Като вече си изхвърля тази развалена храна от стомаха, първият път няма как да си я извади от цялата, ще трябва първо да свикнеш да отпускаш напълно, защото ако ти цял живот свикна се да се стискаш хранопровода,
да си задържаш емоциите, да не ги изразяваш без никаква пречка, ти няма как цялата си развалена храна да изхвърлиш. Всичките си натрупани емоции, да ги пуснеш и те да си отидат. Ти така малко ще отпуснеш, после пак ще стиснеш, малко ще отпуснеш, малко ще излезе, пак ще стиснеш, но така ти ще разбереш само за кратко ще мини тази киселина, стомашна киселина през хранопровода и устата и като си го позволиш след времето, ти ще свикнеш напълно да отпуснеш контрол върху това и да дадеш всичките емоции сами да се излинат. Ти от един път ще може да си махнеш, да си отстраниш голяма част от натрупаните емоции, напрежения и стрес и ще бъдеш освободен от тяхното влияние в бъдеще. И по този начин, сега като си повърнал и пак ще отгоднеш, защото вече ти е свободен стомаха и дори да ядеш полезни мисли след като си ял вредни, то няма как заедно да се образува, защото става някакъв бунт в тялото, но като всичко е изхвърлено, ще може да си хапнеш приятните мисли, да си напълниш умът и тялото с приятни мисли и емоции и ти вече ще бъдеш нахранен и съответно няма да ядеш от всяка храна, която да бъде поднесена. Това е диета.